Здравейте, аз съм Зорница Петрова, това е Габриела Александрова. Ние сме танцови артисти от град Русе, които подкрепят кампанията «Аз обичам русенска опера». Хореографията «Преди полунощ» е по музика на Макс Рихтер и е призив към нашите съграждани. Не забравяйте изкуството. Близо две години сцената на русенска опера е неактивна поради пожар. Днес тя е пуста, обвита в мрак и прах. Не бива да допускаме това да е реалността за изкуството. Подкрепете кампанията «Аз обичам русенска опера».